Това е златен чай. Чаят за детокс. Има много чайове, но сега ще обясним защо златен чай е чаят за детокс и отслабване. Всичко започва преди много време, когато думата детокс не е фигурирала в български език и когато нашите баби и дядовци са имали нужда да пречистват организмите си, за да са здрави и силни за дните, изпълнени с тежък физически труд. Предавани от поколения, различни рецепти от билки и други интересни субстанции са били използвани до появата на златен чай. В него, разбира се, има само билки и количеството на всяка една от тях е премерена много добре и изпитана в продължение на много години. Чаят бил създаден с идеята за пречистване, но в последствие хората разбират, че той е много подходящ и срещу затлъстяване. Имало е период, в който златен чай е бил изместен от новото и модерното, но резултатите са на лице. 3, дори 4 пъти повече българи с наднормено тегло в сравнение с отпреди само 40 години. При децата тази статистика е по-притеснителна. Обобщено, днес всеки втори българин е с наднормено тегло, а българските деца са на 5-то място по затлъстяване в Европа. С много усилия и труд, нашият екип успява да напомни за златен чай, наричан от народа чай чудо. В него са събрани най-добрите билки за един истински, натурален или, както бихме казали днес, биорезултат. Ние сме изключително горди, че това е една стара и много хубава българска комбинация от билки, която можем да вместим в натовареното ни и изпълнено с ангажименти ежедневие. Тази комбинация от прекрасни билки, отгледани в слънчевите ни полета, събрани и смесени по старата рецепта, придават на златен чай неговите неповторими качества в помощта с изгубването на излишните килограми и пълната детоксикация. Най-важното действие на златен чай е да изчисти токсините от тялото. Врагове окупирали организма ни с години, вследствие на почти ежедневно приемане на вредни храни и напитки. Целият този хаос, който буквално тъпчем в нас, е причина за много здравословни проблеми. Заедно с изчистването на токсините, златен чай помага на организма да усвоява само вещества, от които има нужда. Ускорява забавения обмен на веществата и помага при забавен метаболизъм, което го прави чудесен избор срещу всички съвременни вредни хранителни навици. Разбира се, за най-добри резултати препоръчваме употребата му според една от нашите програми, придружена със спорт. Когато се опитваме да отслабнем по стандартния начин, т.е. с глад, причиняваме много стрес на тялото и това много често не води до никакви резултати, а до здравословни проблеми. Когато отслабваме здравословно, с нормален начин на хранене, спорт и златен чай, тялото ни придобива не само желаната от нас форма бързо, без да му причиняваме този стрес, но сме здрави, а така се чувстваме много по-щастливи. А все пак, не трябва да забравяме, че когато един човек е щастлив, това води до един много по-смислен начин на живот. Това ни помага в работата, в личен план и, разбира се, да се чувстваме страхотно на плажа. Знаеш ли, че обемът на 1 кг мазнина е от 3 до 5 пъти по-голям от обема на 1 кг мускулна маса, което само по себе си показва и разликата в желаната от нас форма на тялото. Приготвянето на златен чай става много лесно. Просто следвай указанията на етикета и се насладете на чаша детоксикация. Ако искаш да научиш повече за нас и златен чай, разгледай нашия сайт, където има информация и за най-любознателните. Златен чай. Чаят за детокс.